Да речем, че в план вашата сграда е много сложна. Изглежда и така. Така. Нещо по-сложничко от това. Естествено, горе ще имаме било на покрива. 3,65. Имаме било на покрива. Така, тук кажем, че покрива изглежда и така. Толкова висока, да речем. Айде ще направим една плоча. Стоманобетонна, не грамофонна. Под нея имаме колони. Само че тия колони ще ги направя квадратни. Парапет, искате ли? Ако може. Парапет. Здраве. Тук не съм го направил в план. Което не е проблем. Парапета. Колоните ще бъдат след това го правя вече малко наоколо. Тук ще бъдат колоните, тук имаме една стена. Искаме ли колона в средата? Искаме. Така. Сега. Първо, мислим къде да срежем сградата. Максимално далече от стената отсреща, за да хванем максимално пространство, за да направим най-изразителен перспективния разрез. Тук пак не трябва да забравяйте, че имате хем разрез, хем перспектива. И ето това ще бъде разрезната равнина. Пред най-близката стена. Което какво означава? Веднага аз тук трябва да се начертая един разрез. Ако това е примерно в мащаб 1 към 100, веднага можем да направим
Това е приблизително 9. В 1 към 2, в 1 към 50 ще стане 18 сантиметра. В 1 към 50. Айде, в 1 към 50 ще работим. Така, почваме. Казваме, това е 9. Слагаме си един терен. Два метра. Тук стават 4. Плочата е дебела 25. Тук става 5 мм. Буквално си чертайте разрезът по-голям. Направихме с колегите изчисления, това е много важно да го запомните. Вашите разрези в 1 към 50 трябва да бъдат увеличени в 1 към 25, за да се съберат на този формат. Добре. И ето така използвайте формата. В противен случай в другата посока не се събира стълбата. Чигитата не се хващат, не се виждат изобщо, защото като срежем тук и гледаме натам, това чиги остава зад срезната равнина, а другото няма да се вижда, понеже самия покрив ще го скрие. Така, имаме тая широчина 6,80. 6,80, какво прави това? 13,6, нали? Остане време, можем и стълба да направим. Така, колко е широка верандата? 1,10 м. 1,10 м. 2,20 м. 2,20 м. Стените съм ги направил приблизително по 25, значи тук стават по 5 мм. Централно в листа ли си разполагаме този разрез? Не може да го разположите централно, защото имате една стълба, която трябва да видите. Затова първо правите построенията, чак след това вече мислим как да ги разположим в формат. Така, от тук нататък имаме следното. Височина до покрива 3,70. 7,40. Казахме вече под 45 градуса. Това ще излиза по-навън. И цялата покривна конструкция в момента 9, 1 сантиметър. Доста е дебела, но двусламен покрив не е невъзможно. И това цялото е 7,40, 14,80.
Така. И тук някъде ще имаме колони, които все още не сме намерили в пространство. Те ще бъдат в дълбочина. От тук нататък имаме да сложим хоризонт. Това в вашия случай е правата хикс, защото човекът, който ще наблюдава този разрез, ще стъпи върху пода на самата сграда, вътре в помещението. Ще си представите всичките, че сте богинята Аматерасо, защото нали, храма е за нея и само тя влиза вътре. Така, трябва да си нанесем в едно към 50 в случая един човешки хоризонт 3,60. Така. Тук вече имаме хоризонт. От тук нататък трябва да кажем следното. Кое е по-интересно да видим в самия перспективен разрез? При вас тук някъде, да речем, има някаква стълба. За да направим стълбата да се вижда добре, ние трябва да се приближим до нея. Ако дойдем в тази част, нали, тук вие имате врата. Тук някъде имате врата. Ако дойдем насам, ще видим вратата, но няма да видим стълбата добре, която е тук някъде. Трябва да се приближим към стълбата, за да видим добре в перспективния разрез, а вратата почти няма да се вижда. Но това не пречи ние да оставим дупка и после сини сенчици вътре да се занимаваме. Това по-нататък ще го кажа как да стане. Така, сега номерът е следния. Пак това нещо трябва да го разделим на 3 равни части. Средната третина да сложим главния лъч. Има вариант обаче, ако нещо безкрайно интересно се случва навън, ние можем вече и извън сградата да сложим главния лъч. Тук. Тогава ще виждаме в перспектива разрез плюс фасада в перспектива. Става още по-весело. Ако някой иска, може и така да го направи. Няма да му се обидят. Не е чак толкова сложно. Така. И да кажем, че средната третина на 15 см се пада тук някъде. Значи, аз тук ще разположа главния лъч. Тук ще бъде главна точка H. И тя ще бъде обежницата на всички прави успоредни на главния лъч. Тези, които са перпендикулярни на главния лъч, са си успоредни на тия, които са в разреза. Сега ще разберете лесно. Въпросът е сега тук да намерим кой радиус ще даде точката на наблюдение. От тук имаме 9,5, от тук имаме 9,5. Тия не са интересни, значи общо взето 9,5 е радиусът, който ще даде точка на наблюдение. Тук вече достъпването обаче имаме 10 и 3,4. Значи това е най-големия радиус. И примерно като имаме 10,4 см, за да работим с половин дистанция, трябва да го умножим по 3, да го разделим на 2 или 10,4 по 1,5. Какво прави? 15,6 ли? А? Да. 15,6 см. Тук се слагаме дистанционна точка D2 върху 2. Тук ще имаме дистанционна точка D1 върху 2. И от тук нататък почваме да строим перспектива. Всичките тия неща ги пращаме в точка H.
Това е фатката, която трябва да разберете. Нататък нямате никаква грижа. Гледайте. Всяко едно от ръбчетата на разреза го пращате в главна точка. Ай сега да намерим дълбочината на помещението. Това пък е просто като какво? Като салата от пикрички, сурови. Така, номер е следния. Като работим с половина дистанция, тук сме в 1 към 50, взимаме в 1 към 100 размерите. Директно и ги нанасяме. Вие имате 1 към 25, имате 1 към 50 размери. Директно ги взимате и ги нанасяте. Тук като дълбочини. Височините обаче са в 1 към 25. Тук височините са в 50, но дълбочините ще бъдат 100. Това е номера да разберете. И сега в момента им ето тази дълбочина, аз да нанеса, да видя колко е в перспектива това помещение. Можем ли да си я премерим? 6 и 20. Ето. Пускам. Обаче тук отдолу се прави един понижен хикс. Някъде. Някъде. Хикс 1. И на него продължавам, примерно, ето тази права. От тук навътре нанасям тази дълбочина 6,20. Директно, защото е половинката на действителната. И свързвам с D1 върху 2. Само че сега, за да видя къде отива това нещо, трябва с хаш да свържа тая точка. Къде се пресекоха? Тук. Ето е дълбочината. От тук нататък е много сложно. Ето ви. Стената в дъното излезе. Некое нещо да не разбра. Да влезе убития. Така. Тези колони, които искахме да направим. Айде сега да видим как станат те в перспектива. Пускаме се тези ръбчета. Имаме и външните. И сега трябва да нанеса тия разстояния. Хубаво да е. Имам 6,20. Имам 62 мм. От тях като извада 5 остават 57 делено на 3 19 мм. И всяко едно от тия разстояния. Ето имам ги тук. И пускам 19, 2,5, 19, 2,5. Свързвам ги с D1 върху 2. Ето ги. Веднага ги пращам. Този път вече това са направо челцата на колоните. В тая посока. И тук в дъното имам.
тук мога ли да ги прехвърля от другата страна? Мога. Телефона. Джоба ме. Ходъка да го намери спря ли? Това е на този филм са. И да кажем, че тук съм намерил и другата дълбочина, Официалния. която мъжи сега да я търса. Ето ви трите колони в ляво и в дясно. Другата извън. Това ще ти кажа. Ето тук е някъде. Ето и колонките. Тук сигурно ще има градичка. По същия начин можем да намерим парапета. Тези, по всяка вероятност, стигат доста по-навътре. Ето как можем да намерим дали изобщо се вижда стрехата. Това го докарвам до тук. Имам дълбочината, която е... Колко е? 8 или 7,9? 7,9. Тук насам. Тая точка трябва да свържа с каш. Тази трябва да свържа с тази. И какво излиза? Че това се пада някъде вътре в рамките на стената. Значи този ръб продължава до стената и този. Имам вече тези колони. Мога ли да ги пусна по стената тук? Мога. Ето ги. Ето едната. Къде идва? Ето е другата. Ей! От другата страна са по същия начин. Дъски. Те пък са много трудни. Знаете ли колко са високи? И тук си нанасяте примерно, колко да кажем, че са дъските. Айде да. Тук имаме 7,20, 7,40, 3,70. Това е едно такова идиотско, 1,85. 1,85. Имате височините на дъските, нанасяте си тук колкото ви трябват и всичко това го пращате в главна точка. Да, да, ясно. Тук взе да ви просветваме, а? Ейдо. Къде е хаш ли? А, да, видя. Ето ги дъските. От тук, като искате, ги пускате от среща. Много е сложно. И нагоре продължават. Сега пресекаш мога да намерим на тази страна. Ами вие ги имате, от тук си ги изпращате къде трябва. Тия колони ги пращате тук. Стълбата е много сложна. А? Не ми вярвате. Да речем, че е толкова широка стълбата. Колко стъпала да има? Айде, примерно, тук до тук имаме стълба. В 16 са много стъпалата. Ще ми прави по-малко. 12. Много искате. 10 часа.
плюс още едно. Нали така? И тук ще вижда супер скосена. Ай, сега това ще го спратим там. Казваме, ето я... Трябва да не се объркаме. Това всичко ще го изтрия тук, за да видите как стане по-лесно. Имам от тук. От тук. Ето тази права. Да я разделя на вече на 11. Тук само, че се получи, че е през 7. Бъркам. 4, 6, 3. Ето вие стълвате. От тук всяко ръбче го свързвате с хаш. Хора. Ако е стъпил вътре човека, ево, или аматерас. Като искате да са на земята някъде, какво правим? Примерно, казваме, човека е стъпил някъде в пространството, да речем тук. Хубаво, аз тук с 1:50 мога да се нанеса 1,80, нали? Ето това е височината на човешката фигура. И като е спрата към хаш и искаме тук да е стъпил човека, ето го. Ако искам да е по-натам, ей го. По същия начин, тук си правиме настилки, околна среда и така нататък. И накрая казваме, това нещо трябва да го съберем в еди какъв си формат и готово. Чертане. Цялата работа е чертане. Тук само, че вие ще имате едни триъгълници, един, два, които ще видите и третия в дъното. Триъгълниците, които са конструкцията в разрез, е тия работи, които вие виждате
с столиците, с тия столици тук, с това нещо, тия, които се появяват, това тук. Не разбирате. Имате си го разреза, просто трябва да го начертайте в 1:50. В 1:25, извинете. За целта. Ако са ви верни разрезите, което към 70% при вас не е така, можете да ги увеличите в 1:25 с 200% на ксерокс. Но не ви съветвам да го правите, защото в перспективния разрез ще видите, че то ще ви бърка. По-добре да седнете и си го начертайте. Което другия път ще ви се наложи. Пак, сега може да... Аз спрях с чертането. Ако искате, си снимайте, няма проблем. Ще си говорим още. Само да ви припомня, какво се случи предния път. Вампирясахте цяла нощ и дойдохте тук и нищо не направихте. Наспете се като хората, неделя също понеделник, кой докъдето е стигнал. За да можете тук да седнете и да скочите с разреза напред. Вместо да дойдете и 3 часа да дремете и да бъдете изгонени пак, което е тъпо са. И да не си разберете оценките накрая. Бачкайте, рисувайте. По-добре внимателно на етап да донесете работата на рисувана, отколкото на цапана на 2 на 3 да трябва да правите наново. И не доспали на всичкото отгоре. Рисувайте примерно до събота вечерта, спрете, наспете се, елате в понеделник, т.е. до неделя вечерта, елате в понеделник свежи. Свежо ще ви отвъртим по една свежа двойка, ако се налага, но ще можете да продължите нататък да рисувате. Значи има работи, които като са започнати, след това могат да се довършат. А има такива, които са нацапани с задния ляв крак и по никакъв начин не може да се довършат. По-хубаво наново да се работи. Затова най-добре рисувайте, спрете, наспете се, елате тук, продължаваме упражнението. Семестър още не е свършил. Разберете го това нещо.